Началото на тази история започва през 85-та. Тогава едно 5-годишно момче мечтае от сърце един ден да стане пилот на самолет. 30 години по-късно същото момче е част от една от най-престижните авиокомпании в света. Запознайте се с Марио Бакалов, българинът, който управлява най-големият пътнически самолет. Тази мечта се роди още като дете, покрай майка ми, която работеше за Луфтанза на летище София. Имах възможността от време на време да отивам аз до самолетите, да имам контакт с самолетите и няма да забравя, бил съм сигурно на 5 годинки, когато за първи път, поне съзнателно за първи път, се качих в самолет, полет до Франкфурт и погледнах през тогава още широко отворената врата към пилотската кабина, видях пилотите и си казах, вау, невероятно, това е мястото за мен. На една от тези две седалки искам аз да седа някой ден, искам да стане пилот. Доста нестандартна мечта за тогавашното време, когато повечето деца са искали да станат пожарникар или милиционер онова време. Но аз си знаех още като малък, че ще бъда пилот някой ден. Пътят на мечтите е дълъг. На 23 години Марио е един от най-младите пилоти и започва да лети на Airbus 320. Преследвал съм мечтата си цял живот. Първата крачка може би е била, когато баща ми започва работа в Германия, 1989 година, и аз така се доближавам една крачка по-напред към моята мечта. След това, по време на училище, гледах да изучавам такива предмети, които ще ми помагат по-късно, математика, физика. Също по време на една ваканция в Америка успях да взема първите часове летателни с инструктор на малък самолет и също направих първия соло полет. Това означава полет без инструктор. Нещо, което пилотите си спомнят цял живот, когато за първи път останат сам в самолета и трябва да излетат и да кацнат. По време на обучението, разбира се, което беше доста тежко също, никога не съм губил мечтата и винаги съм се преследвал. Обучението е една част в Германия, другата част, летателната, е в Феникс, в Аризона, в пустинята на Америка, тъй като там времето е 360 дни в годината, е слънчево, има много пространство за летателни маневри. И така на 23 годишна възраст бях един от младите пилоти и започнах да лета на Airbus 320 из Европа, също с доста кацания в София. След това се преквалифицирах на Airbus 340, т.е. дълги отсечки на места всякъде по света. И преди 3 години получих възможността да се преквалифицирам вече за най-големия пътнически самолет в света, Airbus 380. И вече съм един много щастлив пилот на този самолет. Благодарение на усилен труд и огромно желание, Марио Бакалов е на път да сбъдне дългогодишната си мечта. Това е за мен най-голямата ми мечта. Първо, разбира се, да лета този самолет за Луфтанза. И сега идва деня, за който съм мечтал от много време. Си мечтая да кацна с самолета, който лета, за авиокомпанията Луфтанза, да кацна на родна земя в София. Това за мен е нещо, което ще бъде незабравимо, а надявам се не само за мен, а така и за много други хора. Доста хора не вярваха, че този самолет ще кацне в София, но на 16 октомври това ще бъде факт. Специално Airbus 380 има доста големи размери. Знаете, дължина 73 метра, размах на крилете 80 метра. Представете си, той може да бъде паркиран на едно футболно игрище и ще го запълни цялото игрище. Височината е 24 метра, все едно си представете 8-етажна сграда, 520 пътника, 560 тона при излитане, т.е. доста огромни размери, но пък от друга страна се лети като Airbus 320. Доста е маневрен, агилен, доста за пилотите е лесно да се правят маневри, да се каца, т.е. въпреки размерите си е добър, приятен, лесен за летене. Ами това е малко като при лодките, колкото е по-голяма лодката, толкова по-лесно е, и при самолетите бих казал, че е така. Не, в интерес на истината, просто самолетите имат техните специфики и не може да се каже кой е по-лесен или кой е по-труден. Всеки самолет си има някакви характеристики. А рецептата за успеха на българският пилот е проста – упоритост, любов към работата и подкрепа от близките. Моите близки винаги са ме подкрепили, особено моите родители, за моята мечта.
макар че съвсем от начало, когато, както ви разказах, на 5 години, тогава близките казаха, доста нестандартна мечта, той сигурно ще му мине, ще забрави, но както виждате, 30 години по-късно треската не е отминала и все още като погледна към небето и като видя самолет, се радвам. Кажа, повечето мечти съм ги сбъднал някой по-бавно, някой по-бързо от това как съм планирал, но за бъдеще така си мисля, така бих искал да помагам на други хора да успяват те да осъществят техните си мечти. Това е, може би ще ми бъде целта за идните години напред. Да помагам на хората и ги окуражавам не само да мечтаят, но и да се борят за целите си и да ги превършат в реалност. И така, на 16 октомври успехът за Марио ще е двоен. Освен че ще покори целите си, той ще успее да се запише в историята като пилотът, приземил най-големият пътнически самолет в родната си България.